Пенсионната ни система е мъртва. Ще умреш беден и болен и не знаеш за това. Точно така. През 1982 година са родени 124 166 човека. През 2024 са родени 53 428 човека. Това е намаление с 53%. Кажи ми, знаеш ли какво означава това? Означава, че 0,4 човека ще плащат твоята пенсия. Ако разчиташ на НОИ като основен план за действие, ще умреш беден и болен. Пенсията трябва да е план Б, а не основният източник на доходи. Затова, ако желаеш да ти разкажа повече, да те науча как можеш да промениш своето бъдеще, напиши пенсия под това видео.